При многогодишните овощни насаждения се изисква най-напред да се изкопаят с трактора дълбоки около 60 см дупки. На дъното се посипват около 10 грама от суперабсорбента Тераует. Сливовите фиданки са предварително натопени в паста от 5 грама на литър вода от същия препарат, за да се облече кореновата система с вече набъбналите гранули и да се осигури стартовата влага на фиданката, без тя да страда от шока на транспортирането и пресаждането. Следва полагане в дупката, зариване и поливане. Създадената по този начин водна възглавница под кореновата система осигурява необходимия воден резерв на бъдещата овощна градина за времето на нейното максимално плододаване.